Господи Исусе, и славата на Денимито Ти, събрани се в Твоето свято име, в този молитвен дом. Амин. Ти си на всяко място, по лицето на земята, където слава и Тебе събрани Твоето име, и ние Те молим. Да бъдеш сега на това наше събрание, чрез Твоето вечно Слово, да, да ни насърчаваш, да ни даваш сили, да бъдем не само на по име християни, но и на тело християни, защото ще дойдат изпитания, който стои, стои. Yeah. Има няколко предупреждения, ти ми даде едно страшно предупреждение, че много хора, които са напълнили, са по църквите, в действителност са готови дърва за огън, защото нямат основа, не се държат здраво за Божието Слово, повърхностно гледат на нещата, не се молят, не го читат, не го изучават, не го прилагат на дело. И ние те молим, Господи, да ни помогнеш да стъпим здраво на камарата Христос. Амин. И да се държим за вечното Божие Слово, то да пребъдва в нас, ние да пребъдваме в Словото Му. За каквото и да се случи с нас, да устоим до край. И да бъдем там, където си Ти, Исусе, и да гледаме Твоята слава, която Ти е била дадена преди сътворението на света. Благодарим Ти за тая надежда, благодарим Ти за силите, които Ни даваш, благодарим Ти за търпението, което Ни даваш. Молим Ти, Господи, благослови всичките тия 11 брати и сестри, за които се молим, болни от рак, аз вярвам, че те са изцелени. Молим Ти за Страхинка и за нейната дъщеря. Амин. Валентина, която има, няма душевен мир, моля Те да дойде Божия мир и благоволение върху нея. Амин. Привлечи я към себе си, Господи. Говори на съм нощно видение и доведи до спасително покаяние, за да не погине душата. Амин. Молиме Те за тези 11 и 12 души, които вече вярвам, че Ти ги изцели от рак, но Те моля да ги защитиш, да ги опазиш. Алилуя. От отрови, от лъжливи учения, от лъжливи лечения, от фалшиви лекари и учители. Моля Те да ги опазиш, но да ги водиш при Твой благословение от Тебе. Служители, слава да бъде името Ти, нито един от тия 12 души да не отпадне, да не загине, да бъде жив и здрав. Молим Те за защита на всички тия наши брати и сестри. Да, Господи. Молим Те, Господи, за всеки един от нас, който има някакъв проблем, душевен, духовен или физически, разреши проблемите ни. Да, благодарим Ти, Господи, за сестра Полина и за майка, и за съпруга, и за баща. Благодарим Ти за Митро, че ги освободи. Благодарим Ти, Господи, за здравето и изцелението Ти. Амин. Благодарим Ти, Господи, че сме живи и здрави и сме между нас. Моля Те сега за баща, за незрящата сестра Теодора. Нейният баща вчера е починал, тя е в много такова състояние, изведнъж това е инфаркт. Молим Те да я утешиш, да я помогнеш, да я насърчиш. Тя остава сама с болната си майка. Господи, помилвай тия душички, също и другата незряща. А и Кирчо, който е незрящ. Но и зращи, и незрящи, опази ни, Господи, от атаките на лукавия, опази ни от сатана, опази ни от лъже братя, опази ни от предатели по църквите, опази ни, Господи, от еретици, които пропадат фалшиви учения, помогни да се държи в здравото учение, благослови брат. Димчо и цели съвършено, краката му, здравето му, ето той минава през изпитания. Моля Те за брат Пантелей и цели костите и ставите му. Молим Те, Господи, за сестра Цецка и нейния дом. Благодарим Ти за сестра Иоанна, че работата им потръгна. Благодарим Ти, Кирчо, молим Ти за Ели, укрепи здравето и
молитвите и молимите за брат Димитър. Нормализирай кръвното му налягане. Амин. Господи, помилвай го, слава Тебе, милост за Страдинка и цари тялото и милост за Владимир, милост за брат Панчо и Дубово, милост за брат Тодор и цари съвършено тялото му, душата, ако има проблеми духовни, и цари го съвършено. Неговата дъщеря, която е далеч в Испания, бъди и с нея. Молимите за всички наши брати и сестри, които ни слушат по лицето на целия свят, където и да са. Там, където са, благославяй ги, докосвай ги, изпълвай ги с благодата и силата си. Амин. И пази ги от всякакво зло. Молимите, благослови, освети, очисти това наше събрание. Алелуя. Ни дай благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за молитва и благодат за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдем само говорители, но да бъдем внимателни изпълнители на Словото Ти, да Словото Ти да пребъдва в нас, а да пребъдваме в Словото Ти, да каквото и да поискаме, да ни бъде дадено слава Ти, благодарим Ти. Благослови нашите родственици, родините ни, близките ни, приятелите ни и враговете ни. Господи, помилвай ги, славата бъде в името Ти. Амин. Твърдим, че бунте в отуши такива някои от парадните униформи на войниците са комплект с бутуши, черни бутуши. Е в такива бутуши война. Пожелавам Ти да се обърши по душите на свети мина, да са изцелителни за краката. Не се отчаива никога, Бог грижи се за тебе. Стой под крилата на Отца, Бог грижи се за тебе. Yeah.
490. Когато слушам за света. Да. Цетка трябва да го знае. Чудово, когато. Ще видиш колко плакам тебе бил.
Христа да съм радостно. С Христа да съм радостно. Имал голем проблем, аз забравих какво е заболяването.
И е много добре и слави Бога. И казва, ако случайно минете пред Варна, непременно запиши си номера ми, искам, нали, да ви видя, да благодаря на Бога, че Господ ми изцелил от тази коварна болест. А сестра Гинка дигаше ръка също да прослави Бога. Аз искам да благодаря на Бога, тъй и отивам да си бъде Бобука на клика с Бобук. Да? Не знам какво стане и що стане, хвърлих се Бобука в кофата и само направи една крачка и една кола на 5 см размина с мен. И то на противоположното движение. Не на ни по неговата посока на шофьора, ами от среща, където и да отколите. И аз само така я останах и казах, Господи, благодаря ти, че ми опаси. Благодаря ти, че ми опаси. Всеки има възможност да благодари. Ще продължаваме. Титоралова. Посланието на Светия апостол Павла до Тита, глава 2. Тита говори това, което е съгласно с здравото учение. Старците да бъдат трезвени, почтени, целомъдри, здрави във вярата, в любовта и търпение. Стариците също да се държат свещенолепно, да не бъдат клеветници, да се не предават на много вино, да са поучливи на добро, за да вразумяват невестите, да обичат мъжете и децата си, да бъдат целомъдри, чисти, къщовници, добри, покорни на мъжете си, та да се не хули Словото Божие. Обещавай също младежите да бъдат целомъдри, като във всичко представаш себе си за образец на добри дела, показвайки чистота в учението, почтеност, непокварено, слово здраво, безукорно, та да се засрами противникът, понеже не ще има да каже нещо лошо за нас. Обещавай слугите да се покоряват на господарите си, да им угаждат във всичко, като не отвръщат, не крадат, а показват във всичко добра вярност, та да украсяват учението на нашия Спасител Бога във всичко, защото се яви Божията благодат спасителна за всички човеци. Като ни учи да отхвърлим нечестието и светските похоти, да живеем целомъдрено, праведно, благочестиво в сегашния век и да очакваме да се сбъдне блаженната надежда и да се яви славата на Великия Бог и Спасител наш Исус Христос, който даде себе си за нас, за да ни избави от всяко беззаконие и ни очисти, за да му бъдем народ избран. Ревностен към добри дела, това говори, обещавай, изобличавай с пълна власт, никой да не те презира. Амин. Амин. Посланието е писано за всичко се отнася и за нас. Защото в последно време виждаме колко фалшиви учения, колко фалшиви неща чуваме. И тук никой да не ми се сърди, когато го прекъсна някой, когато говори ми се моли, защото така ще постъпвам. Така казва и апостола, за да бъдем в здрави учения. Не знам дали ви казах, но имаше случай, когато в Бачо Киро се молят, в вторник имаше молитвено събрание, имаше много хора се молиха и имаше помазание. Една помниш ли, Бачо, ти ръцете, когато се започва да се моли си, молитвата почва да вика Алилуя. Защо викат хората Алилуя? Защото ги измолва Святия Дух. Амин. Но други път молят се и се хвалят един други. Колко са духовни, какво са направили, аз направих това, аз благовествах, аз не знам какво направих. И почва да получава Бога, а следващият като стане да се моли след него, той казва, Господи,
това не е така, а е така. Значи Господ не знае как. Разбирате ли какво? Има нужда от получение. И точно днес слушах един пастир, който получаваше Бог какво да се прави. Господи, не се съобразявай с нашата ограниченост, не се, Господи, това не прави, това не прави. Ти ли че го учи какво да прави? Кажи си нуждата, боли ме крака, боли ме главата и цели ме, Господи. Го давам към Господи. Нашите управници вика са се объркали, те не знаят какво да правят, молят ти си да ни направиш правителство. Бог да ни прави нас пари. Вижте с какво се занимават, църкви, евангелски църкви. Внимайте какво говорите, внимайте как се молите. Господ да ни прави правителство. Ние гласуваме за народа, гласува за сатанистите и Бог ще ни направи правителство. Да. Ще ни направи с свети. Ще ни избере свети и ще ги слови там, а народа гласува за сатанистите. Затова, получавай здраво научение и не се церемони с никой. И съответно говори за старите хора, старците, за менши от нас, за възрасти, трезвени, и купианство. Почтени. Какво значи почтени? Като каже една дума, да държи на думата, зелената да се обръща на 360 градуса. А, т.е. на 180, 360. 360. Едно завърте. Защото между нас има такива. И пастири, учители, и наставници, днес говоря, но утре вика това, не, не съм го казал, друго казах, исках да кажа друго. Ема иска да кажа, какво си казал? Ще кажеш, ще се извиниш, нали почтен. Цело мъдри, никакви сексуални отклонения. Не може, това е. Поженил си се, това е жена, ти край. Не мисли за друг, не мисли за друга. Ако не си женен, не се допросва и за жена. Здрави във вярата, не се хващайте за такива фалшиви учения. Лъжливи учения. По-добре ги изобличавайте. Здрави в любовта, не се похващайте в любовта и в търпението, да бъдем търпеливи. Стариците също да се държат свещено лепно в църквите. Не да стават да взимат думата и да крещат и да говорят и да се препират. Това ли е работа на старите жени? Това ли ме работа и да правят църквите в панери и в пазари? Да не бъдат клеветници, да не се клеветят едни други, ама да не клеветят и другите, за които не са сигурни, че това е така. Защото тая клевета се извършва от кой? От клеветника на нашите брати. Че човек, който клевети брат си и говори, той е такъв такъв, а не е такъв, кому служи такъв човек? На кого служи? Служи на дявола. Бащата на клеветата и лъжата. Ели пред теб се усмихва, а зад тебе почва да говори, той е такъв, такъв, такъв. Какво е това? Това е такъв човек и клевет. Аз се пише за голем помазаник, Господе. Да не се предават на вино. Ето тук явно, че са попивали по-малко. И жените, мъжете, по това време. Но по-добре е да го нема виното и алкохола да го нема домовете. Но са пивали по-малко вино и жените, но да не се предават много на вино. Защото аз научих, че в долго камарци жените, зимно време, това го чух като пилка, да кажем, че е било пилка. И ние с Димчо решихме да отидем и да проверим. Жените към 9-10 часа отиват в кафенето да пият по едно кафе, но намигват на кафечета и той знае, че вместо кафе им си има коняк. И към 11 часа жените в кафенето са пияни. И ние уходихме, верно ли? Те какво става? Какво става? И аз питам една от тях, какво правиш, как си? Еми, затворили сме си и чакаме смъртта. И тя наистина много скоро след това почина. Затворили сме си и чакаме смъртта. И се утешават с коняк.
Ето ги, да бъдат трезвени, да не се опият жени, да не срамота, и да мъж пиян, както да е, пияна жена, още по-грозно. И да се научат възрастните жени да получават на добро младите жени, за да бъдат невестите им, да обичат невестите мъжете си, а и децата си. И също и невестите да бъдат целомъдри, чисти, къщовници. Извинявайте, ама влизам в една много духовна злоеви претенции и Бог да я прости наша сестра. И те са три жени, тя, дъщеря и майка. Три жени. И като отидах в тех, като не знах кухнята, помивалника е пълен догоре с чини и паници и лъжици. И аз си трябва да ги причиства. И това е срамота, това. Три жени, пълен. Ами ние вика, чакаме да се напълни и тогава ти мие. Чакаме. И тогава ги мие. Мога да си направиш извод, за да бъдат чистници, веднага да очистят там. Особено за жените да бъдат чисти, къщовници. Какво значи къщовници? Ами да въртат къщата, да я пазят, да я чиста, да я... Нали, една... Брат Русинов разказваше това. Една сестра се оплаква, че мъжът ѝ пие. И той казал, аз да отидем да видим, да ви посета там, да видя, него го немало. И като отидах там, викал, те, обивалника пълен с чини, пътици и лъжици. А креватите не оправят. Не е очистено. Бъркотия вътре. А е редовно на църква. Вторник, четвърта, неделя, вечер, неделя, сутрин на църква е като. И ние викаме, какво да правим сега? Направихме една бригада, бизнак, там сестри, братя. И чистихме двора буклуци. Тук един купок, там друг купок. Очистихме двора, пометахме, подредихме и войдисахме, вика, тарабите, които живеят в къща, в ограда. И седи ви чакам да си дойде стопанин. Обаче стопанина, понеже тарабите войдисани и той отпинал къща. Напил се, ама отпинал къщата. Не може да я разпознае. И като се, като дойде, вика, о, гости имам, зарадва се на гостите, посрещане. Ама какво става тук, бе, тази къща? На този двор, какво става, бе? Кво е станало тук? Кво е станало тук? И тогава брат Русинов, помним си какво каза, братя, когато е такава къщата ви занемарена, той ще дойде, ще огледа къщата и не му е приятна тази атмосфера и ще отиде в един лъскав ресторан, където е много чисто, където келнера ще му се усмихне, ще му каже заповядай, какво обичате, където ще се съберат приятели негови комши и ще кажат: о, Иване, Петре, ти си най-умният човек, да си жив и здрав, айде дай по едно на тия и на тия и ще те величаят. Еми, направете домовете си да бъдат уютни за мъжете. Така като се върне мъжа и като влезе вътре, усмихни му се на вратата, а не? Аре бе, пари, закъсяваш бе! И почва да го ругаш. Старайте се да не се кълбете един друг, защото казва апостола, ще се изпоеде. Това е резултат. Отиваме в Скопие, църквата празна. Нема нито един човек. Седем души българи събрахме там, имаше богослужение и сме службата. Аз питам жената на пастир, защо такава е сестра? Защо така е станало тук в Скопие? Ами брата, изпълни се Божието слово. Какво слово ще изпълни? Като се хапете и гледате да не се изпояли. И ние се хапахме, хапахме и се изпоялахме. Само с мъжа ми тук. Но слава на Бога, викам, миналата седмица беха само чехи. Тая година са само българи. Винаги идват такива нови екскурзианти
и влиза в църквата и Господ си и казва, нали, Святия Дух казва на мъжа и продължавай да проповядваш. Никой да не има ти продължавай. Продължавай с жената, двама. И така да не се изповядаме, като се укоряваме и други. Ти си такъв, ти си такава, ти си инакъв. Е много важно с какъв тон, на добро, добър тон правим забележките на хора. Младежите също да бъдат целомъдри, като във всичко представяш себе си за образец на добри дела, показвайки чистота в учението, почтеност, не поквареност, да няма поквара. Слово здраво, безукорно, да не се засрами противникът, понеже не ще има да каже нещо лошо за нас. Той пак ще измисли нещо лошо да каже, ама то няма да има сила, когато не се покрива. Обещавай слугите да се покоряват на господарите си, да им угаждат във всичко, като не отвръщат, когато им се прави забележки, да не крадат, а да показват във всичко добра вярност, да да украсят учението на нашия Спасител Бога във всичко. Но ако крадат, ще повтаряме, постоянно ще повтарям това Божие Слово, Захария, свитък. Пета глава, третия стих. Сири човешки, какво вижда? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще унищожи него и дърветата му и камъните му. И сега някои къщи биват унищожавани заедно с дърветата и камъните. Защото са крадени къщата, крадени са черевидите, крадени са дърветата, направена е къщата и я знаеме от опит, аз съм ви казвал, моите колеги, какво казваха, някой като дигне за краденещо предприятието и колегите му казват, шефе, иди прибай пешо да ти каже колко ще ти струват винтелите. Иди да ти кажи колко ще ти струват винтели, защото те влачат винтели, лаварини, правят цивили и товарят и влачат. И такъв един, аз съм го казвал, но го повтарям сега, да не крадат, за да знаете, че всичко се плаща. Натовариха винтели, профили, лаварини, кара и вика за златна паня. И аз карам. Обаче преди да стигне златна паника, вика, отиди тук в ляво. Отивам аз в ляво, закараме там на полето, вика, стоварете тук, на колегите стоварат. Вика, тук не е златна паника е по-много. Тук стоварете един от колегите. Шефе, питай го, май пешо, колко ще ти струват бинтелите и говорите. Е, вика, ще му струват цената, ако си я и купил Кремиковци, плюс превоза, плюс вашите надници, толкова ще му струва. Глупа си! Само след една седмица му удариха колата на Първа българска армия, или беше в средата и колата му се огъна. Правиха я, не знам колко я правиха, докараха я да изложат стъклата. И таман да сложа зад, наредиха стъклата, задното стъкло и там най-големият специалист, заместник началника, удари там да завлезе стъклото. Зърррррр! И аз му казвам, шефе, има още малко да си платиш нещо. Така ще купиш още едно стъкло. Абе, стига си е глупости. Нема глупости, хора. Ей, разберете Господ. Господ си изисква това, което сме го откранали, да го върнеме или да го изфърлиме, да няма дявола база. Да няма база. Да не крадат слугите. Сега не има слуги, но сега има домашни помощници,
се казват, нали? Домашни помощници и домашни помощнички. А едно време се наричаха слуги, това беше унижение за, за работещите. И да бъдат верни. Слугите да бъдат верни на господарите си, да се учат, да се молят за тях, да благословяват господарите, за да може и те да прекарат тих и спокоен живот. Защото се яви Божията благодат, спасителна за всички човеци. И тук някои хора го тълкуват криво, че Господ ще спаси всички човеци. Тая благодат е дана за всички човеци. Но он е, който се покая, който не се покая, няма да стане. И сега разнася такова учение, Бог изцелява и спасява безусловно. Няма такова нещо. Това е лъжа, това е лъжливо учение. Бог спасява и изцелява безусловно. Има условие за изцелението, има условие за спасение. Който не вярва, е вече осъден. Който не повярва, е вече осъден. Който вярва, има живот вечен. Който не вярва, е вече осъден. Еди ще бъде осъден на другото место. Има условие и за изцеление. Изповядайте греховете си един на друг и молете се едни за други, за да се изцелите. Амин. Голяма сила има молитвата на праведника. Изповядайте греховете си, молете се един за друг. А също така има и други слове. Прощавайте. Когато застанете на молитва, ако съвестта ви боли, ви припомня, че не сте простили някой човек, прощавайте. Помолете се за него, благословете го това, дето не сте го простили. Благославяйте го, тогава и Бог ще ви прости. Но Господи, той не заслужава. Е, що? Той не заслужава и ти не заслужава. Кой заслужава изцеление? Кой заслужава спасение? Кой го заслужава? Има ли такъв? Няма такъв. По благодат, по милост се спасяваме и по милост получаваме изцеление. И тази Божия благодат ни учи, тя ни учи да отхвърлим нечести, да отхвърлим светските похоти, да се отстраним от това, което ни предлага този свят, защото който обича света става враг на Бога. Да живеем целомъдрено, праведно, благочестиво, в сегашния знаем и какъв е този век. И да очакваме да се сбъдне блажената надежда, и да се яви славата на Великия Бог и Спасител наш Исус Христос. Ще се яви. Добре. Хората ще казват, къде е вашия Спасител? Ето толкова време, него ще дойде. Ще дойде нашия Спасител. И когато ние сме в утеснение, когато ето сестра Нинка казва, нали, на милиметри щеше да ми отнесе кръка. Една сестра свидетелстваше миналия път, не знам къде ги помните, каза, стоех на едно место, от една стреха и се отместих. И отгоре пърна една тухла ли беше теремина и мина по край носа ми. Ако не бех се отместила, щеше да ме удари по главата и край. Един мой колега, Димитър Станков, чете една книга на Петър Димков. Всеки човек може да стане столетник. Как трябва да живееш, за да стане столетник? Обаче сме наседнили на обедната почивка. Е така малко има изградено до стената, а нагоре е сграда. И ние седим. Той чета, аз съм до него. И той чете книгата. Всеки може да стане столетник. И Димитър Станков стана. От тая страна беше. И отиде и седна там на тревата. И в този момент, когато седна на тревата, отгоре от етажите един булкан с ядене. Па, стукаме на цапаме. Пад, вики, той вик, фърли книгата, вик. Ако не бех станал, ще и да стана столет. Тоя булкан ще да ме. Не се заблуждавайте. Каквото и да правите, столетник не може да станете, ако Бог не ви даде 100 години. Амин. Дълголетието се дава от Бога.
каквото и да правиш, каквото и да се мъчиш да правиш, да не пие специално да са яли според на Димко съветите, кале Исус Навин да доживяха до дълбоко старост. Да не са следвали неговите съвети. Не. Така че да очакваме с вяра блаженната надежда и да не се колебаеме, защото ние виждаме, че живеем в последно време, тия събития, тия пожари, това, което става по целия свят, това не е случайно. Това не е случайно. И имаше откровение, когато 89-та година по църквите, аз ги чувах и откровения и ги повярвах, Бог дава благовреме. Сега ще имате свобода да се молите, свобода да проповядвате, свобода да благовествате. До това време ще свършим. И следващото е гонение. Започва гонение срещу християни. Започва възцаряването на кой? На Антихриста. Ще се появят много лъжи учители и много лъжи пророци. Не го казвам аз. Казвам го Господ Исус Христос. Ще се появят. И затова бдете и молете се и внимавайте. А и вие самите, а и аз самия. Какво говорим? Какво проповядвам? Какви откровения? Какви видения? Къде? Към какво насочваме хората? Към здраво учение или към просперитет? Или към лек начин на живот? По най-лекия начин. И да очакваме да се сбъдне блаженната надежда и да се яви славата на Великия Бог и Спасител наш Исус Христос, който даде себе си за нас, за да ни избави от всяко беззаконие и ни очисти, за да му бъдем народ избран, ревностен към добри дела. Ревностен към добри дела. Такива трябва да бъдат християни, да вършат добри дела, а не зли дела. Това говори, увещавай, изобличавай с пълна власт. Никой да не те презира, ами. Това е заповедта на апостола към Тит, един от неговите сътрудници. Изобличавай с пълна власт. Нямаш право да ми изобличаваш. Имам право да ти изобличавам. Ти можеш също да станеш и да ме изобличиш, да кажеш, тук не си прав, ако знаеш. Нали, по-добре да бъдем изобличавани, да не се заблудиме, отколкото да си траеме и да гледаме как братя ми си страта си запитат в разни ереси, плътливи учени и пропадат. Тие, които са оплетени вече в ересите, те не могат да се откъснат от едно говорене, от едно изобличение. И затова апостола по-натам ще прочетеме, продължава в другите глави никъде. Като посъветваш еретик един, два, три пъти, остави го. Той се е извратил и не може да се оправи. Ние виждаме тук за еретици, които проповядват за братята на Исус. Те не могат да се оправят. Те са вързани. Такива духове има в тях и те ги държат вързани. И казваш му един път, два пъти и се отстранаваш. Отстранава. Теодора ли беше тази, дето беше болна от рак? Ама, помоли се, няма да се моли. Проповядваш ли, че Исус, че Дева Мария е родила други дъщери и синове? Проповядвам, това е истина. Няма да се моли. Това виждам. Така казва апостол. Отстранете се от такива. Ели другия, която изопачава писанието. Отстранявайте се от тях, защото това е живеница, това е тая живеница, е някое заболяване, която се предава като зараза и заразява хората. И ние трябва да бдиме и да внимаваме на себе си. Ако имате нещо против тая, или неразбрано, или нещо не ви е ясно,
прочетената глава 2 от посланието до Тит. Питайте или допълнете нещо, имате право да допълните, без обаче да разтягате и да почнете да получавате работи, които не трябва да получавате, кажи. Аз искам да кажа, в Солон се пише, че трябва да бъде построен храма и тогава ще дойде този антихрист. Ема, знаеш колко време може да се построи храма? Като почнат да го построят, да. Тогава. Ама той може, няма да дойде тогава, но третата година ще влезе в храм. Не бързай. Храма трябва да е готов. За един месец всичко е готово за храм. Да. Панели, сглобени, сглобяват се, всичко е готово. Само да се дам вихнат и ще го сглобат. Да и вътре всички необходимости но, вътре. Вътре на антихриста си действа. Да. Той може сега да е на 25 години или на 26. И тоя дух си действа и се подготвя неговото въцаряване. Неговото въцаряване. Сега там има едно от нема. Аз не знам как да го... За антихриста казват, че няма да има желание за жени или няма да има желанието на жените. А, и е възможно, аз си го предполагам, че е възможно това е антихрист да го пратя. Да, и вие знаете ли колко от големците по Европа се оказват, че са вече такива? Да. И те не се крият. И вече има свещеници и пастири, които се женят мъж за мъж. Е, кой е това? Какъв е това? На целомъдри ли е това? Или е на разврат? Или е на разврат? Това са пелези. Тия пожари, тия градушки, това е, нали, повтарям едно и също за баба Павлина. Ма когато го говорих за баба Павлина, те света, тая бабичка тя ще каже. Дойде време, когато ще видите, че ще гледате как хоризонта ви гори и пълзи към къщата ви и вие няма да може нищо да направите. И сега тия жени, които ги дадоха по телевизията, вика, замахме си само документите и парите да ни нема и къщата изгоря. А в Гърция да не казваме какво е. Горът къща и горът села. Ето изпълнява се това видение на една баба, Павлина от Православната църква. Тя няма Святия Дух, тя не е кръстена Святия Дух. Тя не е кръстена, ама това, което каза на времето, сега се изпълнява. Ще гледате как хоризонта ви гори, пълзи към вашия дом и нищо не може да направите. Затова, какво да правим? Е това, което казва тук, да бъде почтени, искрени, да внимаваме, да мъжете да уважават мъжете си, мъжете да почитат жените си, да ги обичат, да обичат децата си. Да бъдем почтени и такива, каквито иска Господ, за да може, когато дойде врага, може да ни подгони, може да ни убие, може да дойде време на изпитание, може да дойде такова време. Ели Христос, ели живота. Ели живота. И много хора ще се изплашат. Веднъж така в Батчо Киро Иван Зарев проповядваше, нали, за младежите. И драха, една глава. Пеща. Днес имаше такава серия. А? По телевизия имаше точно тази серия. И на вратата Иван имам да мога пита. Разарък. Ти го и говориш, нали, да бъдем смели като и драх се драх ти една го. И Господ ще ни избави. Ама ако сега те изкарат там до стената и ти казват, или се отказвали от Христос, или те разстрелват. Разстреляме, ти дали ще устоиш и ще приемеш да бъдеш разстрелян. И Зарев му отговаря. Ако ме изправят до стената, мисля, че ще устоя. Но ако почнат да ме мъчат, не знам дали ще мога да устоя. Не знам. Ако Господ не ни даде благодат, не знам дали ще мога да устоя. Иначе разстрелвате. Заминава.
Значи, имаше един случай за петима въоръжени, които бяха влезли в един храм и казват, ако тези, които останат, ще бъдат разстреляни, другите могат да излязат. Нали са го изправили пред пещата там? Моля? Нали, от тебе съм мисля, че съм го чувал, когато са го изправили пред пещ, такава шахта, откъдето може да го бъдат. Изправили са го в Кремиковци пред Довената пещ. Да. И са му казали, сега те пърдаме с долу в пеща, да видим дали ти като Митрак се драх и Елдерагов ще оцелееш. Дали и той, това съм го чувал, нали, те са го, жена му го е разказвала. Той е вземал нещо, някакво клечка ли, сламка ли, нещо направил си кръст, на кръст, прекръстил се, аз те взагам. Целунал е кръста и е казал, Господи, има ли те, нема ли те? Те си изпяли тия, че гетите си да е свободен. Господи, има ли те, нема ли те? Цел живот прославаме, бачите ли те накрая. Има ли те, Господи, нема ли те? Еми ето го тук, ето го топиш, да имате тая надежда. Ако я нямаме тая надежда, какви християни? Да си ходим и като на кафене в църквата, да си говорим и да клюкарстваме. Тая блаженна надежда. Да се яви славата на Великия Бог. Има ли те, Господи, има ли? Съжалявам, нали, за такива братни и сестри, които цял живот проповядат и накрая питат, има ли го нема? Как го нема? Трябва да имаме всеки един от нас тази твърда увереност, да имаме лично свидетелство. Гледах филма, така, нещо ми мерна там, нали, тая християнската телевизия, пътешествени. И ангелите питат, нали, тия, които идват пред вратата на рая, имаш ли свидетелство? Какво свидетелство? И като каже какво свидетелство, един вятър го духне и той отива в петра. Имам свидетелство, в моя живот, че Исус е моя Господ и Спасител. Аз се отрекох от сатана, кръстих се в името на Отца Сина и Святия Дух, вярвах, уповавам, Исус за мен е жив. Заповядай, влизай в рая, трябва да имаш това свидетелство. Че Господ ти е простил грехове, че ти е дал Божията благодат. Но пак повтарам, нека ме чуят предателите, защото пълно е с предатели. Да. Това, което на времето, нали, в Бачо Киров, на вратата, призема в Бачо Киров и на вратата стои баща ми. Аз вярвам, че това не е баща ми, защото по това време баща ми се беше по-голям. И ми казвам, не отивай към Амбона, а от вратата до Амбона слама. Дигни сламата да видиш какво има отдолу. И аз като дигнах сламата, дъски, на които са набити пирони нагоре. Дъски. Като идеш до Амбона да се разправиш пастирите и ще се набудеш. Не се разправи с тях, защото тук е пълно с предатели. Чувате ли ви, братя, 50-ти християни? Да. Говоря го в Божност. Тук е пълно с предатели. Излежат тук. Пълно. Не един, не два. Пълно с предатели. И по-късно, майор Николов ми казва, абе, писна ми от тебе, бе. Пишат против тебе. Един я пише едно, друг пише точно обратно. Един пише едно, другия пише обратно. И аз не да знам каква е истина. Аз искам да знам истината. Не, знаете, какво му отговори? Не можеш да знаеш истината. Как така не мога? Не можеш да знаеш истината, защото си повярвал на лъжата. Трябва да вярваш на истината, тогава ще... Да повярваш истината, тогава ще... Познаеш и
истина, ти ще знаеш истина. И по-късно, наистина, имаше там гости, се казва се момче, покани ми тях на гости, повтарям това, а Божидар не го знае. Затова ние, които сте го чули, не ротайте и не мрънки. Покани ми тях на гости. Живее до раковата болна, по Шугерица. И вика, брат Петре, аз живея сам с майка ми. Обаче моята слабост, вика, са жените. А жената трябва да я заведеш на ресторан, да я предразположиш, да я нахраниш, да я напоиш и тогава я водиш по него. А за това трябва пари. А аз вика съм един обикновен прост дърводел. И заплатата ми е 150 или 160 лева. И знаеш ли какво правя? Пиша вика донос. Пиша донос против Петър Вреда. Следът ли къде ходи, с кой говориш и пише. Петър Велев се събра със Светло, Стоя, Оня, отидаха в една градинка и там пеяха християнски песни и говориха с някои хора. И за този донос аз получавам 40 лева. 40 лева на това. И хората са си писали на уроци, получавали си парички, обаче това, което аз чух от небето, това беше Божия глас, защото беше като гръм. Но чиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Небето осъжда на смърт предатели. И нито песните, които ви пеят, нито проповедите, които ви проповядат, нито молитвите, с които се молят, ще й помогнат. Защото наказанието за предателство е смърт. Смърт на душата, смърт и на тяло. Това е истина. И сега се разкриха много такива информатори, предатели, дори те се смеят, те се радват. Ама утре, като за скорото очи, ще ги пане Господ и си каже, ела тук, я погледи, този човек го изгониха от работа. Той го убиха, защото ти го предаде и те го убиха по коварен начин. Защото мен са правили опити да ме ликвидират, ама някои хора са ги ликвидирали. Изведнъж, оп, някой брат, еми, починал от инфаркт. Лекарите казват, инфаркта може да бъде предизвикан. Това казват за пастир Георги Тодоров лекарите. Инфаркта на Георги Тодоров е предизвикан. Как? Ми сутра рано. Много просто. Много просто. Същото казват и за митрополит Кирил. Лекарите във Варна казват сухо удавяне. Няма капка вода в белия дроб. Как се удавя това? Как се удавя? Според нас това е убийство. Обаче в края на краищата казаха, той се е самоубил. Пърлил се там. Това и се удавя. И това го казвам, за да бъдем чисти, разумни, мъдри, да не се заплитаме, да трепереме за душите си, защото ще даваме отговор за всяка дума. За всяка дума ще даваме отговор си, защо каза това и защо каза това. Тук имаме една бележка. Само, брати и сестри, моля ви да се помолите за дъщеря ми Валентина. Бог да й даде мир, спасени и целени на духа, душата и тялото. Преди малко се обади и брат в Испания, Торян, който сега е малко по-добре, но той вярва, че ще бъде сред болен от рак, и ще е на катетъри. И имаме 11 или 12 хора души, за които се молим болни от рак, които са добре, сравнително в този момент и ние вярваме, че Господ ще ни изцели, но и да ги опази. Защото трябва да говорим истината, нали не можем, ние не сме доктори, не можем да даваме съвети,
кой как да се лекува, какви лекарства да пие. Нали? Съществува конспирация против здравето на населението на Земята. И в тази конспирация се трупа в огромни трилиони, трилиони долари и евро. Трилиарди. А милиардите... Трилиарди. Да, милиардите идва... Трилиарди и там... Стига, 16 нули. От гибелта на хората. От смъртта на хората. И тия тук, Артеми и други, всички това се трупат, тропат се милиарди. И тия нещастници, дето трупат милиардите, къде ще се яват? Къде ще се яват? Къде ще се яват? А ние трябва да бъдем внимателни, на всеки според вярата, да не ни укоряваме хората, който вярва, че може да иде това да го яде, който не вярва да се въздържа. Но по-добре, опитайте постиче и ще видите, че по-добре е, когато вземе по-леко ядене. Но ние, които работят в мината или цял ден копат, няма да минат само на чипси, на кисел, на кисел. А мен се обаждат от Германия. Как може да живее само с една диня и на чипси? Викам, аз това го ям, за да си нормализирам кръвното. Като ям диня и чипс, кръвното ми 130 на 80. А при 120 на 80, аз вече падам. При 120 ми става залитам. Защото за моята възраст, това не го признават докторите. Те казват, че може да си на 100 години кървото и трябва да бъде 120 на 80. Ето аз ви казвам, при 120 почвам да залитам. При 130 съм по-добре. 135 нормално кърво. Е, сега си бил съм 135. Дали? Зависи от възрастта. Зависи от възрастта. Всеки човек има собствена физика, така че има разлика. Не, ето аз съм свидетел за здравецка. Не, докторите казаха 120 на 70. И тя гълта лекарства да ми докара точно 120 на 70. Кой е ваше пари? Любомила е, бърза лекарства. И тя дава лекарствата и изведнъж на 120 на 70 веска си отиде. На 120 на 70. И затова ви казвам, не се притеснявайте, че 130 или 140 или... До 140 е нормата. Но... Важното е да стоим до край. Да опазим вярата до край. И така имаме само един човек, за който да се молим. Имаме сестри, за които трябва да се молим за защита. И те са Вили Стоянова, Мария Иванова, Елена от Пловдив, Мария от Кукорево, сестрата Мирушка, Калинка, Славка, Мирослав, Бойка, Крум, Димитър. Това са 11 и Стоян. От Испания. Всички тия хора са били болни от рак. И ние вярваме, че някои от тях вече са изцелели, но Господ да ги защити и опази. Амин. И Стоян от Испания, това са 12 души. Питанка е оперирана от вътрешна хермия, сестра Пенка е между нас, но има проблем с диабета. Замолим я да я освободи от диабета. Поли и Димитър и Церени от коронавирус. Северина също и предлагах операция на гениталите, но тя се отказа. И знаете ли кой е? Вяр. Отказвам се от операцията, отказвам се от химиотерапия, отказвам се от лъчетерапия и сега си казали здраво си. Вика, аз съм млада и искам да имам още едно дете. Това е Талуянов. Талуянов.
и сега е здрав. А изповядва вяра. Ама когато у човека нема вяра, ти да го кажа. Изповядай го, а той не го вярва, не може как да стане. Се получава. Не може да караме. Да се молим за брат Георги за пълно възстановяване на левата ръка. Добре, по-добре, все по-добре. Защото ти сме с левата ръка, но напълно да бъде освободен след инсулта. И така стоят от рак на гениталите и тия хора се молим и за защита. Господ да ги защити, да ги опази, да ги помилва. А тук имаме още един голям списък, който около 200 души. Господ го знае, ще се молим и трябва Димчо, за Пантелей, за Димка и за тия, които сме тук. И ако вие предложите някой, ще се молим за него. Ще се молим за... За Петър Чакъров. За целия дом. Петър Чакъров. И за Петър Чакъров, за... И други парализирани има за Мариан. Някой във дочетка ли беше? Да. Полна също. Мариета. Още един Мирослав, мой братовчет, който е много силни болки в главата. Мирослав. Продължително време, да. Си молим и за братовчета на брат Полна Мирослав. За Мариета. Мариета. От Греко Търново, а тя се беше от... Рак. Рак. Генетал. За Девид да се помолим. За Девид. За Девид. Девид? Да. Пак е с Нойна Ангина. Продължава Нойна Ангина. А сливиците не са извън. Не, не са. Това е не е вирус. И още е болен. Повтаряй, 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 много е, много е болен. За надка от моя блок. За моя блок. Надка от рак не може да идва, защото става лошо. Надка, надка. Надка, от входа ви, или по... Рак. Откъде? Това е по-наблизо. Абе, откъде е Нада? Откъде е? Това тече. От моя блок. Тя и два пъти не стана. От моя блок. Където и два гумена там. Да, да. Втори стана лошо. Надка от рак. Да. Мире много. Да, бе, съм да. Да. Ама от сърце. От сърце да се покая да изпогада. Какво е вършила да ги изпогада и да не се плаши. Господ ще изцели. Темирушка. За сестра Ани, Бог ми даде сила да бъде по-жизнена. Кой? За сестра Ани. Сестра ти Ани? Да, кума Ани. Абе, кажи сестрата на брат Петър. Да, сестра да. Ани. Да, защото няма сили и така се чувства немощна. Има проблем с окопнево. Да, да, каза, че има проблеми. И се спава. Аз не знам, нали, от шофьорските курсове, че ако човек има само едно око, пропускат и го дават в шофьорска книжка. Едно око. И аз се чудя сега се стравя в другото око, ако то не вижда, тя с едното ще вижда. Но ако другото вижда не както трябва, и тя ги вижда сигурно разместени. И ние по рисуване имахме, па аз го разбрах по-късно, нали, че като деца по рисуване ни показваха един велик художник, който нарисувал луната, обаче е нарисувал двойна такава. И той имал проблем в очите. Той имал проблем в очите и затова така е, защото така е нарисувал. Обаче учителът по рисуване, еме били художник да е хвало най-нарисувал. Каква луна е? А аз съм го запомнил. Нали?
И затова, когато човек има проблеми с другото око, то му пречи да вижда. Но обикновено се нагласяват самите очи. Но при сестра ми не знам какъв е проблема, тя сега иска да се оперира другото око. Аз не съм много съгласен, по-добре е да се молим и за нея. Господ да докосне това око, защото знае ви, че такива хора, за които се молихме, нейната приятелка Здравка Петрова, имаше картета и на двете очи. Да. И когато се молихме за нея, и много описано в книгата и царя и царя работа, тя отива на още един лекар. И за съжаление диагнозата се потвърждава. Отива, има лекар, очен, който е в Сливен, и беше, не знам къде беше, аз се молих за това, за майката на този очен лекар. Тя жена беше лекарка и за съжаление казва, диагнозата се потвърждава отново и отново. И след молитвата на Здравка Петрова, лекарът й дава нейния си лекар, някакви капки, за да го узрее пердето. И тя почва да слага от тия капки и изведнъж много се възпаляват очите. Сами. И отива при лекаря и казва, бе, да не си избачкал капките, бе, нещо много ми се възпаляват очите. Я да видя, слага я там на пърто. Ако пердеве, ти нямаш пердеве. Е, как не, нали ти ми гледа, нали ти ми даде тия лекарства. Няма го пердето. Може ли колко едно перде да го разкъсне? А, може. Може. Какъв проблем? Да бъде обаче според вярата. Амин. Ами добре, друг има ли да предложи нещо? Брат Васил. Бях в Павел, за Павел и за Теодора. Теодора, милост Господи и за жена му, защото тя не говори нито с него, и за какви са това семейство. Живеят мъж и жена в един дом и не си говори. Тя не говори. Наказват се? Наказват се един друг. Yeah. И си говорят, сърдат. Ама той трябва да ги прости. Въпреки че тя не му говори, той пак трябва да ги прости. Те отделно си купуват ядене, отделно ядат, отделно всичко. Защо? Господ да е на помощ. Там от това, той е дом. Ами да се изправи. Слава Бога. За внука да се помолиме. На стара Радка, по-скоро за внука, взима наркотици, по-скоро да го спи. Какво има? Внука на стара Радка, по-скоро. Ама какъв е проблема? Наркотици. Наркотици взима внука. Наркотици. На кичето сина. Ааа! Да се помолиме, че... Илон Дух. Господи, молим те, вярваме, че си посред нас. И затова те молим да ни поръси своята кръв, да ни чистиш от всяка неправда, от всякото законие, от всяка наследство на обремененост, от всяка клетва, заклинание, магиосничество и всичкото това зло, което лукавия напраща на църквата и на твоите агънца и на твоите очите. Господи, ние знаем, че ти ще ги опазиш. Амин. Ти се моли и каза, Отче, тие, които ни дадат, опазай ги с изключение на погибелния син, който ти предаде. И затова ние те молим да ни опазиш, той един. Да ни опазиш от света, да ни опазиш от болестите, от страданията, от напастите, от пандемиите. Господи, милост! Алелуя! Опази ни, Господи, от настинки, от заболявания, макар че е толкова горещо времето, сега много хора раздива, защото се излагат на течения. Ние те молим да опази чадата си. Амин. И най-вече те молим да ни опазиш от лоши учители. Да, Господи. От лоши пророци. Амин. От предатели. Да, Господи. От информатори, които са плъзнали по църквите да разрушат твоята църква. Ние знаем, че това няма да стане никога. Да, Господи.
защото портите адови няма да надделеят на Твоята църква, която е стълб и крепило на истината. Амин. Слава да бъде ни! Алилуя! Слава да бъде ни ми до Ти, да Ти молим и Господи! За нашите брати и сестри в Донецката република, където ги разстрелват, където им разрушават църквите, където правят християнските църкви и складове на оръжия, молим Те да си застъпи за тия наши брати и сестри. Те са Твои деца. Амин. И си прила кръвта си за тях. Господи, да не бил не е дявола в тая република, но моля Те да смъмреш убийците, Господи. Слава Тебе, Господи. Опази и християните в България, помогни ни да не се хапем един други, но да си помагаме един на други, да се обичаме както си ни заповядвал, защото по любовта ще ни познае света, че сме Твои ученици. Амин. Молим Те, Господи, да видим сега от глава на глава, от сърце на сърце, и да ни изпълни с Твоя Дух, да, души святи, изпълнили с силата Си. Да, и изцелявай, и премахвай всички болести и страдания. Алелуя! Изцелявай ни от главоболия. Да, Господи! Изцелявай очите ни. Амин. Изцелявай ушите ни. Амин. Изцелявай гърлата ни. Амин. Алелуя. Изцелявай хранопроводите ни. Амин. Изцелявай трахеите ни. Амин. Слава Тебе. Изцелявай белите ни дробове. Амин. Милост Господи. Изцелявай черните ни дробове. Амин. Изцелявай жлъчките ни. Амин. Изцелявай гениталите ни. Алелуя. Топявай, унищожавай, изкоренявай туморни и ракови образования. Изцелявай кожни заболявания, изцелявай генитали, изцелявай простати, изцелявай кости, стави, изцелявай жили, мускули, изцелявай психични отклонения, изцелявай душевни заболявания. Молим Те, Господи, изцелявай всяка болест, всяка немощ от Твоя народ. Моля Те и за Петър Чакъров, стигни го от постелката, която е легнал толкова години. Молим Те за Мариан от Велико Търново, стигни го от постелката, Господи, 18 години, ако не се лъжа, вече лежи. Стигни го от постелката и справи го, за да прослави Господи. Живи се над неговата братовчетка и цария от рак. Господи, умъртвирах от образование. Молим Те за всички болни, които Ти изцели от умори, от раци. Моля Те за защита. Защити ги, опази ги, Господи, да не бъдат увредени, да се отклонат. Да не се опитват дявола да ги накара да вършат мъртви кръкове, за да се върне болестта върху тях. Пази ги от всекакъв грях. Молим Те за брат Тимчо, съвършено изцеление на духа, душата и тялото му. Изцели краката му. Махни болките от главата и плещите му. Молим Те за брат Пантелей, изцели кръста му. Изцели колената му, ставите му, плещите му. Господи, помилувай го. Милост за брат Димитър, изцели, нормализирай кръвното му. Молим Те за брат Тодор, съвършено изцеление, душевно и физическо здраве изцеление. Молим Те за брат Пенка, Господи, изцели от демона на диабета, дух на диабета. В името на Отца, Сина и Светия Дух Ти заповядвам, напусти тялото на сестра Пенка. Махай се от тялото и напусти иди там, където Бог ти определил място. Господи, молим Те за Дейвид, благослови това момченце. Господи, изцели гърлото му. Изцели го, Господи, да свали температурата и да бъде здрав. Молим Те за тази жена, която е под блока на сестра Цветанка и е болна от рак.
Тя е получила мирен договор, Господи, говори на съд, нощно видение, да го приеме с цялата си душа, да, да бъде изцелена като тази душа, възварна, която е приела мирния договор и ти си изцелил от рак. И цели тази душа и тя да свидетелства за теб. Амин. Благослови брат Васил, благослови Иво, Ветелина, Тони, Антуанет, бъди с него и благослови цели в дом и род и опази ги. Боже ти за брат Божидар и неговия дом и род. Паси ги, ръководи ги, помагай. Молим ти за Димитър и Божидар. Руците на сестра Гинка и семейството на Божидар. Господи, пази ги от всяко зло. И съпругата на Божидар, помилвай ги и благослови ги, Господи, сине Давидов, молим ти за Ели. За сестра Райна, помилвай я и благослови я. Молим ти за сестра Радка, укрепи здравето и сините и молим ти за Фития, за сина на Фития, Господи Мартин. Смили си за това момче, Господи, тръгна по пътя на отклонението и сега е в сериозно и тежко състояние. Смили се над него и цели го. Ако има наследствено обремене, покри чисто своята кръв. Господи, помилвай, брат Димитър и сестра Полина, чуй молитвата им, когато те викат към тебе. Благодарим ти за възстановяване работата, Господи, на сестра Йоанна. Пази я, помагай ти над нея и нейната работа, благослови. Нейния син Кирил, пази го от света, пази го от сатана. Господи, помилвай ни. Молим ти за моята сестра, Господи, и операция на другото око от перде. Аз знам, че ти можеш да се докоснеш до окото и пердето да изчезне. Разкъсай това перде, Господи, и помогни, цели очите. Ето, Господи, ти възстановяваш и моето зрение. Когато ме отровиха за 24 часа, не можех да прочета една буква. Очите ми, като че виждах, че ще ослепея, лекарите написаха, необяснимо за възрастта изменение на кръвоносните съдове в очните дъна. Но постепенно възстановява се и зрението ми, сега аз мога да чета и без очила. Благодаря ти. Благодаря ти, ти можеш и сестра ми да изцелиш и да има търви зрението. Слава да бъде ли ми. Слава да бъде ли ми. Да изцели е Господ. Молим ти за сестра Мария. Ме е търсила, сигурно има някакви проблеми. Молим ти за Фиданка, Господи. Изцели я след операцията на вътрешната херния. Молим ти за Лора и Емилия, помилвай ти и благослови ги. Молим ти, Господи, за всички твои люди, за пастирите, за учителите. Молим ти за свещениците, за пресвитерите и пресвитерите, за архимандрити, монаци, монахини. Молим ти за патриарха на България и цари Белия Мудров и цари и други. Болешки и болки, ако има по тялото и цели го, молим те и за папата и цели го от това образование, което са го оперирали и възстанови го и той е твой чадо. Господи, благослови всички патриарци, владици, митрополити по целия свят, пастири, учители, които верно и истинно проповядват Словото на истината и се държат в здравата канара. Господ Исус Христос, помилвай ни, благослови домовете ни, почисти домовете ни, спаси ни от тия горещини и от горещините. Господи, помилвай ни, слава да бъде нивито ти. Моля ти, Господи, да унищожиш всяка клетва, заклинание, магиосничество, прохова, изговорени против домовете на християните, бъдат разрушени, унищожени и върнати върху главите на магиосниците, на околотистите и сатанистите.
Господи, опази домовете на християните. Слава да бъде милост. Милост за Твоя народ, Господи, за тие, които са по болничите легла, по болниците, по домовете, моля Те, укрепи здравето и силите им. Молиме Те, ми допускай тази коронавирус отново да се развихри в България. Опази децата на България, младежите на България. Господи, помилвай Ти, слава да бъде милото Ти. Благодариме Ти, славиме Ти, величаваме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица и сега. Искаме да Ти се помолиме с молитвата, за Твоя Син Ти люча да си. Молиме, Отче Святи и Праведни. И като се молиме, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство, и силата, и славата, по веки векове. Амин. Вярвам в единия Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлината, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едносъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се възплатил с Духа Святяго и Дева Мария и само човек и да е разна за нас при Понтия Пилата и скрада и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и с Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме на равен с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Искам да благодаря на Бога, защото особено напоследък ми дава толкова силен молитвен дух, че и два часа не ми стигат да се помоля. Особено откакто се молим за много хора и преди брат Тодор предлагаше да има часове, в които да се молят повече хора, 7, 8 часа, 9 часа. Може да не слагаме часове, но ако се сетите така на кръгъл час да се помолите, молете се. Голяма благодат има. Значи, като се помоля, лягам и заспивам и за 3-4 часа мога да се наспя. Няма проблем. Бог дава огромни сили. В началото започвам с голяма мъка за всички, защото има много тежко болни, много страдащи и всякакви други. Накрая ми е толкова леко, че мога да излетя буквално.
въздух. Така за за Димчо му казах за бутушите, за болните от различни болести, Яков 5.16 и препратките към тях, има ги в синодалното издание. За твоята сестра, значи на мястото на това око, което се съмнява, че има перде, виждам свет и малко лед фенерче. А лед фенерчетата са много силни, с много силна светлина. Дай Боже, Господи, да се смири. Също за незрящите и за тях се моля, за Теодора, която е загубила баща си, и за Мариана. Значи виждам пак така в тъмното един влак, влакова композиция. И на локомотива отпред има три силни фара, които светят може би на 1 километър напред. Така. В неделя имах едно видение, докато се молих. Зенитна артилерия, която обаче не е боядисана в зелено, а в бяло. И от оръдията, когато оръдията стрелят, не излизат наряди, а излизат свитъци бели листа, което предполагам, че значи, че на тези листа са написани молитвите, които изговарям, и те излизат нагоре в небесата. Тези предупредителни видения, които имах, се сбъднаха. Значи в Калифорния са изчезнали цели населени места. Хората бягат като обезумели. На единия от гръцките острови са изгорели 20% от зелената растителност, да не говорим за къщи и за какво ли не. Цяла Гърция на един остров 7 дена изобщо не може да изгасат пожарите. И на другите острови има още цяла Гърция гори като факла, и Атина, и навсякъде е нещо страшно. Да благодарим, че при нас поотихнаха пожарите, но там е така. И на много други места се случват много катаклизми, да се молиме и да бъдем мъдри, защото няма друг начин. Исках да ви кажа, че напоследък чета Стария Завет и съм много насърчен. Четете, четете го, защото и той дава голяма поука. Просто много мъдрост има и много предупреждения също. За Господния ден четах и бях така доста респектирам от всичко това, което пише. Много е важно и той да бъде четен. Бог да ви благослови. Друг, има ли не само видение? Може да каже нещо, може да предупреди нещо. Ние за преображение Господно нищо ни казахме, ето така ги прескачаме, тия празници са важни за получение. Някой да прослави Бога, да каже нещо. Сънувах вчера, че се намирам пред на село там един произвежда мед. Човека ти е направена къщичка, има много кошери и на тая къща пишеше хидропатия. Хидро? Хидро. Хидропатия. И в интернет намерих хидропатия е заболяване на стави, стави, сухожилия, колена и така нататък. Не мога да кажа, нали, само казвам. Може би прекалената употреба на мед пречи на изцелението на тази хидропатия, а трябва да се молим на хората, които имат проблеми в глезените, и аз съм от тях, и колената, и глезените, и ставите, и кокс, артрози и така нататък, тази хидропатия.
Но защо е свързана с медодобиване? Да не би пък да ядеме повече мед. Има меда също е лекарство. Панчо, употребяваш ли много мед? Да. Я почини да не ядеш повече мед, да видиш да няма ли се оправят. Там. А? Повече да имам. Повече, повече. Да не би опитай, бе. По принцип не е добре да се яде много мед, защото е много концентриран продукт. Да, но аз съм, имах книга, дома имам някаква книга, лекуване на диабет чрез употреба на мед. Само че то зависи в какво количество там. То зависи какъв този мед. Доктор е лекувал, нали? При него и хора болни от диабет почват да се лекуват с мед, употреба на мед. Но един мой братовчет, професор Тотоманов, беше над 90 години. И там на село ги питам хората, викава, бе, кой е най-възрастният човек тук в селото, кой е най-стария? Ами вика Иван Мечкаров, той е първи братовчет на майка ми, той е на 99 години беше, а Тотоманов е и той на 90 и няколко. Обаче вика, знаеш ли защото Томанов вика е толкова на такава възраст? Защото имаше много кошари и той колко мед е изял. И аз отивам и му казвам, кой го каза това? Викам, Коно Цончев. Е то откъде знае колко мед съм изял? Аз мога да произвеждам мед и да не ям толкова мед. Ама викам си, хапаше от меда, нали? Е, хапат си. Като мечките. В лапата и я. Да. И така. А тук пише, че лечение на болести чрез външна употреба на вода. За пиене на много вода. На бистра вода. На бистра вода. Ама ти това намери хидропатия? Да. Лечение с... Някои с много пиене на вода. Външна употреба. Е, външна употреба значи къпане. Външна. Каче е външна? Външна къпане. Иде. Когато не можех да хода, когато бех отровен, сънувах сън, че се разхождам из полето на Долно Камарци. И там има едно шосе между Долно Камарци и Горно Камарци, то мина преко през полето. Една голяма табела и на табелата пише: ако искаш по-бързо да оздравееш, ходи често в планината и ходи бос из реката и излизай често в планината. Отдолу пише: Свети Луи Куне. Луи Куне не е канонизиран за светеца, а Бог е канонизиран. Свети Луи Куне. Ходи бос из реката. И аз започнах да хода бос из реката, да излизам по едната и много бързо се възстанових. Когато беха ми отровени на време. Ама друго е като... Първото. Да? Са ви взяли да хапнете... Запавен ли ме ти? И иска да каже, където сте били в биологическия факултет и са ви хранили с изотопи. В сандвичи с изотопи и са ви са трови. Пийте вода, дистилирана вода. Това ли ми питаш? Не. Нищо не питаш. Еми. Ви сега, аз съм го описал там, в царен, че ли бяра Бога. И аз това пи отвара от магарешки трън, нали едно такова, пи отвара от птиче просо, това птиче просо отворих, нали, малко изследвана билка народа използва за лекуване на бъбречни заболявания, нали, пи птиче просо.
Ама аз го сънувам, че го казва един мой братовчет. Той имаше коне и казва, на село е пълно с птиче просо, с него коса и си храна конете, пие птиче просо. И аз намерих птиче просо на Любомила Войчо Янко и разказа, че неговата майка е закъсала с бъбреците и тя като на панталей, майка му. Да. И бъбреците не работят. И лекарите казали, ще дойдеш след 3 месеца на контролен преглед. А Янко е разбрал, че е до... и дава срок до 3 месеца. И тя се прибира в Земен и сънува сън. И отваря птиче просо и ще опаваш. И почва да бере това птиче просо, трева, пие чай от птиче просо. Минават 3 месеца и Янко, айде, карай ме на доктора, каза след 3 месеца на контролен преглед. И като я закарали там доктори, ма как, ма ти жива ли си? Жива съм. И какво прави? И пих птиче просо. Ама тук има намеса и Божия намеса, както и при майка ти, нали? По същия начин. Янко се моли, ние се молиме, молиме си за майка му и птиче просо. Когато Господ му каже, сега не ви казвам да пиете птиче просо, защото аз го прочетах там в, как се казва тая книга, дето е по билките, има да не се употребява голямо количество, защото има и отрови. Да, да. Всяка билка е. То трябва да се под лекарски контрол. Ето и чайовете така трябва да се смесят билковите чайове. Днес е ден на Свети Лаврентий. Малко сме Лаврентий, слушали да. За него. Кажи. Няколко думички може да кажа. Той е архидиакон и е пострадал по времето на... След Максимин идват двама императори. Един е Гордиан и един е, след това е Филип. Който Филип се предполага, че е бил таен християнин, защото прекратява гоненията. Обаче към 240 и някоя година Деции, чували сте за Деции, идва това Деции и почва много гонение на християни, навсякъде къде по Бога се хване. Лаврентий е бил архидиакон и е много се е грижал за хората, молил се, по неговите молитви е имало изцеления и така стигат до него, хващат го, почват да го мъчат. Покрай във времето, в което една част от тия Божии люди са били мъчени, се случва така, че много хора като ги гледат и като разбират какво става и как те издържат на мъченията, се променят и повярват. И той е един такъв човек. Дори едно от последните мъчения, даже майче е било последно, почнали да го пекат на скара някаква, метална, запалили огън, жерава, отдолу, пекли го и той по едно време им казал, понеже той се моли през това време, Господ явно го прави издържлив и им казал, не ви ли стига от тая страна, обърнете ме от другата страна, да ме пече. И там един от тъмничарите и полит, и той повярва, та жена му и та още хора, разбира се, те пострадват също, ама 2-3 дена по-късно. Така че това са едни Божии угодници, такива, които не са се оплашили от това, че ги боли нещо, а при такива ужасни мъчения са дори са се подигравали на мъчителите си. Така че имаме основание и ние да бъдем по-стабилни, по-твърди. Не, че не трябва да се молим за различните грижи, дискомфорт и болести и така, но и да бъдем издържливи. Ами добре, да завършим и да се помолим и за Павел, брат Димитър, прави за Калеза. И те молихме. Господи, за всички тия над 200 души, които съм ги написал в този списък, те молим и сега. Ти ги познаваш по-отделно, ти ги знаеш.
без Твоята воля не пада едно връбченце. И моли ме, Отче Святи и Праведни, да погледнеш към Петър, за кръв, гледнеш милостиво към него, да го стигнеш от леното. Към Павел, да погледнеш милостиво, който отрече от това източно фалшиво учение. И те моли ми да докараш черавото покаяние, да достане мир в техния дом. Моли ми те, Господи, за всички Твои люди по целия свят. Благослови ни, помилвай ни, освободи ни, попази домовете ни и разруши плановете на антихристите за църквата Ти в България. И сега те моли ми, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде и с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Помолите срещу.